Така че запомнете, никога не правете това, ако издавате книга за първи път. Здравейте, аз съм Ралица и в това видео ще си говорим за начините, по които може да издадете книга в България стъпка по стъпка. Начините за издаване на книга тук са два. Първият вариант е това да стане с издателство, което ви издава и в замяна на това ви плаща хонорар. В този случай всичко, което трябва да направите, е да подготвите ръкописа си и да го изпратите на желаното от вас издателство. Първата стъпка за да направите това е да подготвите добре ръкописа си. Бъдете сигурни, че повечето издателства в България, особено тези, към които предполагам ще се обърнете, тези, които сте чували, които харесвате, те няма да злоупотребят с вашия ръкопис. Със сигурност издателствата имат много богат опит с ръкописи и с пазенето на авторските права и пазенето на тази интелектуална собственост, така че много автори се притесняват да изпращат ръкописите си, защото издателствата могат да злоупотребят с тях. Примерно да вземат ръкописа, който им е изпратен и да го издадат от своя име или от името на някой друг автор, но в повечето случаи, да кажа в 99% това няма да стане, особено ако работите с надежно издателство. Затова направете си първо малко проучване към кои издателства искате да се обърнете и след това им пратете ръкописа си. Колкото по-голяма част от ръкописа изпратите, толкова по-добре. Ако имате цялото произведение, най-добре изпратете цялото произведение. Бъдете сигурни, че то е оформено професионално. Ако има кой да ви направи корица или ако вие може да направите корица и да пратите цялото произведение в възможно най-завършения му вариант. Това е най-важното, да го изпратите в възможно най-завършения вариант с целия ръкопис, форматиран, поне що годе както трябва, колкото вие можете. Ако има кой да го свърши за вас като услуга, още по-добре. Може, както казах, да добавите, ако имате и някаква идея за корица, за анотация, каквото имате. Колкото по-пълно, толкова по-добре. И е хубаво да не е на парче, а просто да кажем в един PDF, наистина да съберете целия ръкопис и така да го пратите към издателството. Бъдете сигурни, че е естетично издържано и също така се старайте да има възможно най-малко правописни пунктуационни грешки. Разбира се, ръкописът минава, ако решат да го издадат, минава през редактор и през коректор, но все пак е хубаво да изпратите един доста добре изглеждащ, форматиран, подреден ръкопис. Също така е хубаво да включите кратък текст, защо издателството трябва да избере точно вашия текст. Опитайте се да звучи привлекателно, опитайте се да ги спечелите с някакви факти, да кажем, ако имате 10 или 20 хиляди последователи или читатели в интернет, напишете им това, нека те да знаят, нека ви проучат. Те със сигурност ще ви проучат, но е хубаво вие да включите такива интересни факти, които могат да направят книгата успешна. Много често, особено в наши дни, издателствата се интересуват точно такива автори, които са започнали да публикуват онлайн, натрупали са читателска база и всъщност когато книгата излезе, те са сигурни, че ще има кой да я купи, тъй като писателят вече има доста голяма читателска база. Включете и малко информация за себе си и изпратете ръкописа на издателствата, които сте избрали. Пак казвам, не се притеснявайте, че те ще злоупотребят с това. Ако са утвърдени имена и надежни издателства, те няма да направят това. Плюс това получават хиляди ръкописи на ден, така че знаят как да ги третират. Каква е следващата стъпка? Ако издателството одобри вашия ръкопис и реши да ви издава, те ще ви предложат условия, при които да издават вашата книга. Като тук са доста гъвкави условията, може да преговаряте за това до каква степен точно ще е редакцията, какво ще промените в самата книга, дали ще има значителни промени или чисто козметични. Може да преговаряте за корицата, да има различни варианти, които вие да одобрите. Общо взето има издателства, които дават много голяма свобода на авторите, има и такива, които пък доста ги ограничават и ги вкарват в рамки, така че преговаряйте, бъдете сигурни, че условията ви устройват и много важно, вижте какъв хонорар ще ви предложат. Обикновено хонорарите варират между 10 и 15% най-общо. Има автори утвърдени, които взимат по-голям процент от това, но прохождащите автори пък обикновено се предлага по-малък процент. Тук доста добре си прочетете договора и условията, които и офертата им, какво точно включва този хонорар или този процент. Дали е преди или след търговска отстъпка, дали няма някакви допълнителни условия за получаването му и така нататък, така че да може да си направите една простичка сметка какво ще спечелите вие от тази книга.
Това е чисто за монетизацията на вашата книга. Следващата стъпка, ако те ви одобрят и се договорите как да издават книгата, е самото издаване, печатане на книгата. Тя ще мине през редакция, през корекция, през илюстратор, ще се направи корица, ще се намери подходяща печатница, ще преговорите най-вероятно и условията за каква хартия ще е, каква дебелина на хартията и така нататък. И когато сте готови с всичко това, книгата ще излезе от печат. Следващото, което става, е обикновено издателството поема пиар частта или то рекламира вашата книга, промотира я чрез своите канали и ви урежда участия за четения и среща с читатели. И следващата стъпка е вие просто да отидете, да се явявате на тези участия, да комуникирате с вашите читатели и да се радвате на успеха на книгата. Това е всичко. Доста е лесно, когато работим с издателство, което е одобрило нашия ръкопис. Какви са предимствата? Предимство номер 1 е, че не се занимавате с нищо. Тоест, имате доста свободно, освободени сте от задължения, имате свободно време да творите, не трябва да се занимавате с уреждане на вашите срещи читатели, не трябва да се занимавате с онлайн промотиране, реклама във всички социални платформи, разпространение чрез всякакви канали до читателите. Не трябва да се занимавате с физическото разпространение на книгата, което е нещо много тегаво като задача, т.е. цялата комуникация с всички книжарници и самата им дистрибуция физически от печатницата или склада на издателството към тези книжарници. Това е едно голямо облегчение. И последно, не трябва да занимавате с изработката на самата книга, да си търсите самия коректор, редактор, илюстратор, страньор, още какво печатница и изобщо много е лесно от към това какво получава автора, т.е. наистина вие като автор може да стоите да си пишете и почти всички други дейности да ги поеме самото издателство. Какъв е минусът на това да издадем с издателство? Минусът е, че имате по-малка свобода и по-малка печалба, ако, тук има едно много голямо ако книгата ви е успешна. Първото условие, имате по-малко свобода. Както казах, всичко е въпрос на преговори, но много често, когато работите с издателство, те ви поставят някакви рамки, което е съвсем нормално. Те също си пазят реномето и репутацията на издателство, чието издания са качествени, харесват се на читателите, издържани са, нямат грешки, изглеждат естетически добре и така нататък. Така че очаквайте издателството да ви постави в някакви рамки. Но тук хубавото е, че може да се договорите на нещо, което и на тях и на вас ви харесва, но като цяло свободата ви е доста лимитирана и също така възнаграждението ви е доста по-малко в сравнение с втория случай, в който се издавате сами. Но тук има една голяма скоба, че това е ако книгата ви е успешна. Тоест, ако книгата ви е успешна и да кажем тиражът ви е 1000 бройки. Когато тиражът ви е 1000 бройки, ако книгата се продава добре и вие продадете всички 1000 бройки, ако ги издадете и продадете сами, вашата печалба ще е много по-голяма, отколкото ако е с издателство. Но и носите риска тези книги да не се продадат и така вие да сте на загуба заради всички пари, които сте вложили, а не са ви се върнали. Тоест, ако книгата е успешна, печелите много повече, когато се самоиздадете. Ако книгата обаче не е толкова успешна, когато издавате с издателство, вие реално не носите никакъв риск. Най-вероятно те са ви платили някакъв аванс и след това вече дали се продава толкова добре книгата или не, това няма да ви вкара в ненужни разходи или да ви ощети толкова много. Тоест, минусът е, че печалбата е по-малка. И много автори си казват, аз ще издавам сам, защото печалбата с издателство ми е много по-малка. Този хонорар от примерно 10% е много нисък. Да, така е, той е много нисък, но пък те не смятат, че може книгата им да не е толкова успешна и всъщност самоиздаването да е дори по-непечелившия вариант за тях. Така че направете си бърз анализ, имате ли читателска база. Най-хубаво е да имате онлайн читателска база. Ако имате голяма читателска база, действайте смело, най-вероятно ще има кой да купи книгата ви, но ако нямате и те първо ще изграждате такава и трябва да се промотирате, най-хубаво е да се обърнете към издателство, което да направи всичко това за вас. Така, до сега описах начинът за издаване на книга, който аз не
ползвам и никога не съм използвала. Когато започнах да пиша, това беше 2014 година, си направих една страница във Facebook, Charlie Loud, тя порасна доста и имаше стихове, които публикувам с наистина хиляди лайкове, 10-12 хиляди. Тогава още Facebook не беше ограничил рича, особено органичния рич, така че доста по-лесно се достигаше до хора. Сега въобще вече не е така. От 50% преди, може би 5-6 години, вече рича е под половин процент органичния. Така че, да, тогава бяха доста хубави времена за хората, които творяха и публикуваха нещата си онлайн. Тогава за много кратко време натрупах много читатели онлайн и много голяма читателска база. И реших, всъщност аз не се бях решила, моите читатели и приятели ме подтикнаха да се обърна към издателство да ми издаде книгата. Аз тогава знаех само за този начин, конвенционалния, пращаш ръкописа на издателство, те ти казват да или не и процедирате нататък. Така, и аз им пратих един ръкопис, който беше в разрез с всичко, което ви казах преди малко. Беше доста разхвърлен, нямаше никаква структура, подредба, нямаше отделни части на книгата, не беше оформено като книжка, а просто един Word, в който бях копи-пейснала стиховете. Изобщо доста непрофесионална работа, не бях включила защо мисля, че книгата ще е успешна, не бях включила почти нищо за себе си и съответно се обърнах само към едно издателство. Съответно те ми отказаха, след може би 1-2 месеца получих отговор от тях и си казах, добре, значи явно тези стихове за нищо не стават и няма да издавам книга. И после чак, когато може би след още една година се запознах с Георги, той ми каза, че човек може да се и самоиздаде, не само да е издаден от издателство. И тогава аз нямах какво да губя общо взето, освен парите, които щях да вложа в книжката, така че реших, че си струва риска и инвестицията и реших да издам книгата си сама. Обърнах се към Фабрика за книги, които са такава платформа, с която можеш да издадеш книгата си, т.е. да си я финансираш сам. Хубавото тук е, че те предлагат всички услуги, които предлага и самото издателство. Т.е. те пак могат да направят всичко за вас. Корекция, редакция, илюстрации, страниране, корица, всичко, което се сетите, което прави издателството, но разликата тук е, че ти си финансираш сам всичко. Така направих аз първата си книга, пратих им ръкописа и оттам нататък те направиха всичко, така че след около месец книгата беше готова. Продаде се много бързо първият тираж, стана бестселър, има вече, мисля, че 8-ми тираж, пуснахме 8 или 9 преди 1-2 месеца, така че беше доста успешна, въпреки че първоначално издателството, към което се обърнахме, отказа. Но, както казах, аз допуснах съществени грешки, а и може би просто моят стил на писане не им е допаднал. В крайна сметка литературата е нещо крайно субективно. Няма да ви занимавам с моята история. Какво исках да ви кажа, че може да направите всичко това, което описах с издателство, обаче без да сте одобрени, а просто вие да се обърнете към такава платформа, каквато е Фабрика за книги и мисля, че има още една-две в България, не съм запозната, които предлагат услугата да издадат книгата срещу финансиране от ваша страна и предлагат всички от тези услуги, които предлага и едно нормално издателство. Тоест, ако искате да издадете книга по този начин, първото нещо, което трябва да е да подготвите ръкописа си, да им го изпратите и всъщност това се изчерпва всичко по издаването на книгата. Оттам нататък, ако искате, те могат да поемат абсолютно всичко и вие да държите физически книгата в ръцете си, без да правите почти нищо. Плюса на това, на този вид издаване е, че имате наистина много голям контрол върху целия процес и много голяма свобода. Тоест, ако нещо не ви харесва, може да ги върнете, може да направите втори вариант. Винаги вашето мнение се зачита, защото вие сте този, който финансира проекта. Така че това е един огромен плюс. Друг огромен плюс е, че печалбата е много по-голяма, отколкото ако издавате с издателство, може би около 3 или 4 пъти по-голяма от тази си издателство. Това, което ще ви удържат те, е, разбира се, цената за изработката на книгата, плюс печата, сканиране, редакция, корекция и корица евентуално, ако и това решите да направите. Така че това са разходите, които ще имате първоначално.
За моята книга тя беше много тъничка, стихосбирка, около 100 странички, с мека корица, бяла дебела хартия. Хартията беше хубава, т.е. изданието беше хубаво, с меки корици беше, но ми излезе около 10% от коричната цена на книгата, т.е. за мен беше доста ефтино, около 10% от цената на книгата, примерно ако е 10 лева, около 1 лев ми излизаше себестойността на една бройка от книгата, което е доста добре. Тук, разбира се, пак от тази цена се удържат търговската отстъпка, тъй като ако разпространявате книгата в книжарниците, те взимат търговска отстъпка, това е процент, той варира между 35 и 50% горе-долу, т.е. бъдете готови тези всичките проценти да бъдат удържани от коричната цена. Данъка, така че може би за вас остават около 40%, 40 до 50% от коричната цена на книгата, което все пак е около 5 пъти повече от 10%, така че ако книгата ви е печеливша, пак тази голяма скоба, ще спечелите доста повече. Това са двете предимства да издадете с такава платформа – свободата и печалбата. Недостатъкът е, че все пак това е инвестиция от ваша страна и носите риск. Ако книгата ви е неуспешна, цялата инвестиция ще е загуба за вас. И начинът, който аз използвам, той не е трети начин, по-скоро е пак към този втори начин, самоиздаване, обаче вместо да използвате такава платформа, която може да предложи всички услуги, това, което направих аз в последните две книги, е да си направя всички неща сама или да си намеря хора за тях. Тоест, намирам си сама редактор, коректор, печатница, страньор, илюстратор на корицата, илюстратор вътре, ако има някакви снимки. Плащам на всички тези хора по-отделно и в крайна сметка получавам книгата си. Самоиздавам я, т.е. вече няма издателство зад мен. Издателство е фирмата, в която работя, тъй като тя има и такава дейност. Издаваме бизнес книги и издадохме и последните ми две книги, но можете и като физическо лице да я самоиздадете. Т.е. това е самоиздаване в по-чистата му форма от този вариант, който описах. Тук разликата е, че си плащате всичко на отделни хора, а не е централизирано. И като в първите два примера. И разликата е, че всъщност вие трябва да положите усилия, за да намерите правилните хора, с които да работите. Аз реших, че това усилие си струва и общо взето мисля, че намерих така константата от хора, с които да работя за следващи проекти. Плюс това научих се сама, след вече на четвъртата книга, много от нещата научих как се правят. Научих се как се странира книга, как се правят, как да се направя илюстрациите, какъв формат искам да бъде, научих каква хартия точно ми трябва, колко грама и така нататък. Неща, които в началото не знаех, дори не знаех какво значи търговска отстъпка. Така че бих ви посъветвала, никога не правете тази грешка да издавате първа книга, без да имате представа от целия процес на издаване. Тоест, ако издавате първа книга, използвайте или вариант 1, пратете ръкописа, или вариант 2, финансирайте си я, но използвайте някаква платформа, която да ви издаде срещу финансиране и да поеме целият процес. След като вече разберете какви са всички стъпки по издаване на една книга, кой с какво се занимава, да знаете какви са критериите, кога хартията изглежда добре, примерно колко грама трябва да е дебела, какви шрифтове са четими, какъв размер, как да се странира книгата. Въобще доста тънкости, които в началото може би няма да са ви ясни. Когато натрупате всички тези знания, моят съвет е да си намерите правилен екип или по-скоро правилните хора, с които да работите и да издадете книгата си вече сами. Ако изберете този вариант, първата стъпка ще е, разбира се, да съставите ръкописа, после да си намерите страньор, който да странира книгата. Тук вече зависи как ще се разберете с редактора. С моя редактор правим така, че първо му пращам ръкописа, той го преглежда той е коректор и редактор, така че прави едновременно редакция и корекция. След като корекцията е готова, го пращаме на страньор. Страньорът ни връща ръкописа вече готов, страниран по страници и след това редактора пак минава през него, за да провери. Обикновено това, което проверява, е пренасенето, тъй като при странирането пренасенията от ред на ред и от страница на страница може да се разместят. Така че той го преглежда още веднъж и след това изпращаме
всичко тялото за печат в печатницата и корицата. Отделно съм си намерила човек, който да ми направи корицата в съответните размери и както си я представяме заедно с него и пращаме и нея към печатницата. Когато книгата е готова, отиваме, взимаме всичките книги, обикновено ги съхраняваме в гаража, защото трябва да се съхраняват някъде всички тези книги, ако си ги издавате сами. И след като това всичко е готово, вече вашата работа е да занимавате с промотиране на тази книга в социалните мрежи, извън социалните мрежи, да си организирате събитията, да си я продавате, може и сами да си я продавате чрез аконт, както аз правя, да изпращате. Аз работя и с книжарници, използвам и дистрибутор, който срещу удържан процент от коричната цена разпространява книгата във всички книжарници. Може дори това да правите сами. Това е единственото нещо, което аз не правя сама и мисля никога да не правя. Физическото разпространение на книгите по книжарниците и цялата комуникация с всички книжарници. Защото това е нещо за мен, това е най-теглата част от процеса и наистина съм готова да жертвам част от печалбата, но да не го правя сама. Така че това е нещото, което ви съветвам да аутсорснете винаги при всички положения, дори да трябва да рискувате някаква част от печалбата си. Предимството на този начин за издаване е, че имате контрол над абсолютно целия процес и може да бъдете сигурни, че всяко нещо ще е точно така, както го искате. Нещо, на което аз много държа, да имам тази свобода. Вие сами си определяте сроковете, вие определяте всичко как да се случи. Но пак казвам, за да стане това, аз никога не бих го направила с първа книга. Просто тогава първите една, две, може би чак след втората книга започнаха да ми стават по-ясни нещата, всяко нещо, как, защо става и вече някакви тънкости да откривам. Не рискувайте с първа книга да правите всичко сами. Има много хора, които го решават да го направят и съответно резултатът е некачествени издания. Личи си, че човека малко като скалъпена работа, не е много добре издържано изданието. Има много често има доста грешки, пунктуационни, правописни. Няма много продажби, защото този човек тепърва навлиза, тепърва си създава читателска база или тепърва навлиза в начините за промотиране, така че наистина има доста недостатъци. Ако все пак мислите, че разбирате достатъчно или сте се занимавали с нещо подобно, тогава окей, направете го, но ако не разбирате нищо, по-добре оставете на хората, които разбират, да го направят вместо вас. И може би единственият недостатък, който виждам на това да работя изцяло сама, е ресурса на време, който все пак това е доста голяма инвестиция на време и на средства, но главно на време. Плюс това, нещо, което съм забелязала при доста творчески личности, е, че те не са толкова рационални, в което няма нищо лошо. И аз не знам дали съм от най-рационалните хора, така че те искат да пишат и да се занимават само с творческата част. Няма нищо лошо в това. Ако сте такъв човек, просто изберете варианта, в който работите с издателство. Дали те ще ви одобрят или вие ще се финансирате. Просто съсредоточете се върху творческата част, защото това ви харесва най-много и оставете другото на професионалистите. Това бяха моите съвети как да издадете книга, нещо, което много пъти сте ме молили да запиша. До сега избягвах, тъй като не знаех доколко ще ви е интересно и колко хора ще искат да видят това, но в последното Instagram записване, което направих за това какви видеа да виждате, имаше доста пъти желание да публикувам такова видео, така че надявам се да съм помогнала на всички вас, които имате идеи, имате ръкопис и искате да издадете книга. Най-ценният съвет, който мога да ви дам е: действайте смело, вярвайте в себе си, вярвайте, че това, което сте написали, има стойност. Но втория най-добър съвет, който мога да ви дам, е: бъдете разумни. Изградете си първо читателска база, опитайте се да навлезете онлайн, да се утвърдите като име. В момента наистина много хора четат онлайн, особено ако целите младата аудитория. Много хора първо се запознават с някой автор от онлайн, от това, което публикува и после чак отиват физически в книжарницата. Преди сякаш беше обратното, хората започваха от книжарниците, сега много млади хора правят обратното, така че това да си направите читателска база преди да имате книга е едно от огромните предимства на социалните медии, затова използвайте го, направете си, изградете си стабилна, редовна, вярна читателска база, хора, които да ви следват и да искат да купят вашите произведения, ако ги издадете в книга, и след това чак пристъпвайте към издание, или ако сте решили да се обърнете към издателство, оформете ръкописа си възможно най-добре. Не разчитайте толкова на късмета, колкото бъдете проактивни, направете нещо качествено, нека да е издържано
и така го изпратете на издателство и стискам палци всичко да мине по възможно най-добрия начин и книгата ви да е супер готина и супер успешна. Чао от мен и до следващия път!